Благодаря, господин Председател. До тук с мита за конструктивната опозиция, призивите за единство и конструктивното поведение по време на конфликт и война. Всъщност дебатът днес е за качествата на министъра на отбраната. Смятам, че кабинета госпожа Атанасова прави един силен ход. И никой в тази посока не изложи, дори и вие в изказването си, аргументи в друга посока. Лош професионалист ли е, лоша биография ли има? Очевидно не. Очевидно избора е добър, но очевидно вашата цел е друга. Това изказване, в което търсите поредния опит за конфронтация, лични обиди, лични квалификации. А припомням и по време на гласуване на бюджета 120 процедури по начина на водене, 300 въпроса, за да блокирате работата на Министерски съвет. По време на военен конфликт, по време на криза, вие опитахте да спрете приемането на бюджета. Докато той не е приет, няма как да проведем комисии, няма как да приемаме законодателство, няма как да работим за страната си. И въпреки вашите опити за откровен саботаж, ние успяхме да си свършим работата, да приемем бюджета. И днешният дебат е продължение на вашето поведение. Току-що направихте открита заявка, че искате оставка на правителството. Т.е. предсрочни избори, нови избори, за пети път, още едни избори, искате да хвърлите България в нови избори в момента. В този момент вие току-що заявихте, че искате още едни избори. Обяснете го на българските граждани това. Благодаря ви, господин Божанков.